Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. В края на миналия сезон в предаването ни стана дума, че списание 8 подготвя един проект за българските обичаи, а ние от ТВ1 веднага го препознахме и станахме медиен партньор. Няма да разказвам нищо повече, защото тук са хората, които реализираха проекта. Вихра Банева от Института за етнология и фолклористика с етнографски музей при БАН, Ганета Сагова, главен редактор на списание 8 и Виктория Гълъбова, оператор от екипа на списание 8. Здравейте! Правилно ли го казах всичкото? А какво иначе... казах? Банева. Да. Баева. Извинявам се. Ама иначе чудесно. За бан всичко да. Го казах правилно, защото много дълго. Знам, че е така. Добре, извинявам се. Нищо. Баева. Вихра Баева. Откъде да започнем? Може би да кажете по... Вие специално двечките, да кажете по няколко думи за себе си, защото Ганета е гостувала многократно в предаването. Зрителите я познават. Но за вас... Ами, аз какво може повече да може, да освен започна. Това, което казах аз? Аз съм етнолог и фолклорист, работя в Института за етнология и фолклористика с етнографски музей към БАН. Имам докторска степен по фолклористика и съм доцент към момента. Занимавам се с фолклора в традиционните и в съвременните му форми. Занимавам се също с... християнска религиозност, с местните култове, които съществуват в така отделните райони. Много обичам да ходя на терен, това е част от нашата работа. Когато отиваме в село или град, срещаме с хората на място, говорим си и научаваме от тях страшно много интересни и вълнуващи неща и това беше една от причините да се включа в проекта. Аз съм сътрудничала на списанието доста дълго вече, може би 10 години. Да кажем вече, готвим книга. И готвим книга, може би да ще издадем тази за сега с тайна. С публикациите в списанието, защото те са, може би, към 20, ми, че и повече. Натрупаха се доста с течение на времето. Ама само ваши публикации да, в списанието. Да. Които са точно на тема етнология и фолклор, различни такива интересни местни традиции, обичаи, които сме документирали през годините на различни места. Има ли още какво да се проучва в България? Има много. Добре, хайде сега нещо за Виктория да научим. Ами, учила съм кинокритика и завършвам драматургия. И към момента работя към онлайн сайт, пиша статии и много обичам да снимам. И така по тази линия се включих в проекта Бащи на огнище. И направи 3 много хубави клипа. Да. Ами, хората, които гледат, ще кажат. Тогава мен ще ме е срам да покажа какво снимах аз при откриването. Ама ще се престраша. Добре. Проекта стартира кога, Ганета? Ми преди 8 месеца, точно за 8 месеца. Успяхме да посетим 5 места, да направим няколко видеоклипа, да разкажем историите. И което е най-вълнуващото и може да се види от всички столичани е прекрасната изложба на Добринка Шавелов, която е в градинката Кристал в столицата. И също така трябва да отбележим и снощното събитие, което беше в БАН, в Института по етнология, фолклористика, с етнографски музей. Към БАН, така. На Московска 6А, понеже ние имаме 2 сгради. Това е сградата на двореца, на Княжеския дворец. Половината от тази сграда е взема етнографския музей, Националния етнографски музей, именно там беше откриването. Имахме ни прекрасни гости от село Брезница, едни от героите на така историите, разказани в проекта. А това е изложбата, която е в градинката на Кристал и може да се види от всеки. До края на месеца. До края на месеца, да. Това е моя операторски опит. Моля да ми простите, ако нещата не са много качествени. С телефон толкова. Но пък имах късмета на начинаещия. Точно в този момент се появиха тези прекрасни жени, които много се зарадваха, като се видяха там някъде на снимките. Но за това ще си говорим и по-нататък в нашия разговор. Как се роди тази идея?
Ами до някъде и Вихра е виновна, защото толкова години вече, 15 години, с писание 8, тя непрекъснато ни прави уникални статии, свързани с самодиви, с змейове, с толкова невероятни неща. И то, това, което ти преди малко попита, с хора, които са живи, които са свидетели, които разказаха пред нея такива чудати истории, че направо човек да си каже, абе, какво става тук в паралелни светове или живеем. Да, и запали тази искра и ние започнахме да си пишем редовно за такива обичаи и да обикаляме страната. И много благодарим на Столична община, че подкрепи този проект, защото всъщност с финансирането, което те осигуриха, да, ние имахме възможности да пътуваме, да се срещаме с хората и беше прекрасно. Вярвам, че това ще се види и от изложбата, и от статиите, които бяха написани в списанието. Да, вие последователно в няколко от броевете на списание 8, да, показахте, даже и в последния брой, мисля, че има. Да, и в последния брой има, да, за благородичните хлябове. За благородичните хлябове, аз къде съм отворила. Да, впрочем са достъпни онлайн, могат да се прочитат свободно. Да, да, в сайта. Така че който се интересува, би могъл просто с едно кликване да отвори, да отвори и да види. Ето тук статии, жените, които дойдоха и много се радваха, като се видяха като част от изложбата. Беше много забавно. Те самите бяха атракция, да, вчера, когато идваха към БАН и някакви млади хора се обръщаха да ги гледат. Е нормална, да, те където се появят, винаги привличат вниманието. Да. Това всъщност са и ежедневните дрехи, това не е специалната носия. Носиите, които обличат за участие на сцена, са старини и са много наистина така красиви и ценни, но трудно ни за поддържане, затова те само много специални случаи ги слагат. Иначе това е облеклото, с което си се движат ежедневно в селото. И така си съвсем естествено се чувстват в него. Идеята е ясно. Кои са хората, които се включиха в този проект? Ами, много активно да колегите. Споменем всички, да не пропуснем някого. Колегите от БАН, трябва да кажем главен асистент доктор Иглика Мишкова, която написа хляба за темата за богородичните хлябове. Вихра Баева, доцент доктор Вихра Баева и главен асистент доктор Божидар Първанов, който описа историята с Герман. Да. И Мария Русева. Мария Русева, тя си е от списание 8. Да, тя е позната на нашите зрители. И разбира се, Добринка Шавелов и нашия прекрасен оператор Вики. Добре, проектът включва 5 отделни теми, да ги нарека аз. Вие ще ме поправите, ако не е така. Как се спряхте точно на тези обекти? Как решихте точно тези теми да работите? Как се случи? Ами, имаше един период на обсъждане и на търсене. Предлагахме различни варианти. Разбира се, имаше значение това, че в един времеви отрязък трябваше да се вместим и някои много интересни традиции, примерно като мъжките маскарадни игри, трябваше да ги пропуснем, защото те са в периода от Коледа до към март месец, нали, който но пък за тях има тема на проект. Извън нашия проект, така като съчетание от идеи и възможности. И разбира се, все пак беше важно съответните общности да са готови да ни приемат и да ни допуснат. Аз не вярвам да е имало място, където са ви отказали, ако... Може би не е имало за сега, но човек не знае. Искам да кажа, че сме много благодарни на всички тези хора, че ни позволиха да бъдем част от техните обичаи, техните празници, да надникнем така в техния интимен свят. Ние ще поговорим за всеки един от обичаите, които сте отразили в този проект по-подробно. Ще ми се обаче да ви попитам там, където сте работили по-отделно на терен, какво е най-вълнуващото, най-интересното нещо, до което успяхте вие да се докоснете? И в чисто личен план, как ви се отрази тази работа? Може би Вики да каже, като по-млад човек и не толкова изкушен с теренна работа преди. Вики имаше много предизвикателство.
Да, имахме много забавни моменти, които така ни съпътстваха. Стават ли за разказване? Ами, стават, защо не? Хайде, разкажете ми. Ами, на първото всъщност, което отидахме да заснемем, което беше попрелката, последните метри преди хотела се полях с кафе и така имах само един панталон и се наложи да ходя... Те сигурно са ви облекли веднага в тяхната дрехи. Ами няма... Не, отидахме дрехи. В хотела и единственото друго, което имах, беше една пижама на едни овце. И така отидах да снимам в този забележителен вид. Нямаме снимки от този момент. Доста се притесняваш. Ами не, защото аз бях заета да правя снимките и слава Богу, нали, не се отрази. Не имало и папараци, нали? Да. Никой не забеляза всъщност и сред пъстрите шалвари някакси овцете на Вики се вписаха много добре. Чудесно, да. И се чувстваше удобно. Беше чудесно, да. И всъщност, ако беше на някакво друго събитие в градски условия, това би било, нали, безкрайно нелепо. Скандал. И направо. А събитието би било абсолютно, може би, така всички щяха да ме гледат. Но в тази среда, в която попаднахме, някакси границите между аз, ти, кой какъв е, се размиват и сякаш изчезват. И това нещо го няма. Всичко става общо, храната е обща, музиката е обща, емоцията е обща и сякаш се сливаш с всички тия хора и ставате едно. По някакъв много странен начин. Запазваш границите на тялото си, нали, на това, което си по някакъв начин, но и в същия момент си толкова слят с атмосферата и хората, колкото много рядко ти се случва иначе в живота тук. Тук е много важно какъв си ти самия. Много е важно като отиваш на работа, с какво допринасяш само ти. Много е важно да си в офиса, нали, така определено облечен, по някакъв определен начин да говориш. Но там сред тези хора това няма значение. И да. Ако мога само да вмъкна с нощи по време на тяхното изпълнение, понеже си говорих с хора от публиката и те казаха, беше ни срамно в момента, в който жените запяха и ние се разплакахме. И това, което Вики казва, просто в един момент сякаш няма аз, няма ти. Да. Ти си в едно космическо пространство, където тази музика и тези гласове те понасят. Да. И не може да се опише. Думите, с които всъщност жените успяха да предадат до някъде емоциите, чувствата си, беше чистота, българщина и нещо много истинско. Това казаха, че нещо много дълбоко и истинско ги е просто разтворило. Беше магично. Разкажи с другата история. Другата история е просто... Да, за Еньов ден трябваше да снимаме следващото и всичко започва много рано сутринта, някъде към 4-5 часа, правят се наричания и така натам. Ние с Добри решихме, че... който е нашия фотограф. Решихме, че се приберем в София, за да спим. И ще отидем рано сутринта, при което трябваше в 3:30 той да ме вземе от вкъщи. Но аз се събуждам, поглеждам, че нямам пропуснати повиквания и решавам, че може би просто ще го изчакаме така малко полегнал. Да, онези 5 минутки, да, които... 5 минутки, да, които... Които объркват след това целия ден. Да. И се събуждам аз един час по-късно, с много пропуснати повиквания този път. И да, наех такси, отидах, разбира се. Оставиха ме посредата на едно село, едни две деца ме закараха до там, на сигурно 18 години. И така, беше много забавно, изключително. Оттам на там беше като просто в една... Но успяхте ли да хванете ритуала от начало? Да.
хванахме нещата. Добре. Не е пропусна. Много е интересно, че понякога на такива свещенодействия първо не пускат всички хора и второ имаш някакви препятствия преди това. Не знам, Вихре, дали при теб те се е случвало, но аз го забелязвам понякога и на някакви по-специални места, когато се отива. Нещо се случва, някакви хора отпадат, нещо се случва, предизвиквате, дали ще издържиш изпитанието, за да стигнеш. Интересно. Аз си имам като такова, посвещение. Да. Така че вече си посветена. Да, да. Щом е допусната, значи да, успях нещата да са наред. Добре, понеже започнаха колегите да показват снимки от отделните обекти, които сте заснели. Аз да припомня на нашите зрители, че гледат предаването Пътят и че днес на гости тук са ни Вихра Баева, да не объркам този път, от Института за етнология и фолклористика с етнографски музей при БАН, Ганета Сагова, главен редактор на списание 8, и Виктория Гълбова, която е оператор и с които си говорим за проекта Бащино огнище. Дайте сега да разкажем на нашите зрители за всяко едно от местенцата, които посетихте, за всеки един от материалите, които написахте за списание 8 и за снимковия материал, с който разполагате. Всичко каквото ви се случи в този проект, само че от обект на обект. Откъде да започнем? Ами, може би от попрелката. Тя така е така ли? Като... Имам чувство, че върха на сладоледа. Да започнем с нея или да завършим с нея? Хайде, започваме добре, с нея. Щом Ганета е главен редактор, ще слушам. Добре. Ами беше наистина много вълнуващо преживяване. Това беше май втората тема от поредицата след Великден. Аз бях ходила в село Брезница вече и имах така представа как изглеждат брезничанки. Всъщност има един фолклорен фестивал, който организират от няколко години в Брезница, казва се Фолклорни пътеки, и там се представят както местни хора, така и гости от не само от България, но даже и от чужбина. Брезница се намира много близо до границата с Гърция и с Северна Македония, така че е доста лесно да идват групи от там. Това е в западните... Не, това е Пиренския край, нали? Пиренския край, доста на югозапад, на 17 км от град Гоце Делчев се намира селото. Много интересно село, защото е много жизнено, много голямо, към 3500 човека живеят там. Освен нали, бабите и дядовците, има и много млади хора. Много от брезничани пътуват в чужбина, работят там, но се връщат след това в Брезница и инвестират това, което са така спечелили. Даже се говори за Брезница като за малкото икономическо чудо на Югозапада и дори селото на милионерите, такива етикети им слагат журналистите, за да е по-ефектно, защото действително брезничани имат доста добър така икономически просперитет. Дълги години са гледали тютюн, но сега напоследък се отказаха масово от тютюна, защото изкупните цени са ниски, държавата по никакъв начин не ги подпомага и те решиха да търсят други възможности. Сега така лека промишлено се развива, има доста шивашки цехове, други дребни бизнеси и всъщност доста добре икономически се развива селото. Има голямо училище, гимназия, детска градина и въобще е така кипи от живот. Населението е смесено, по-голямата част са българи-мюсюлмани или помаци, както те се наричат. Вече така няма негативни конотации в това название. Хората го приемат съвсем спокойно и положително. Има и българи-християни, които са към 80 човека. И това съжителство на двете религии може да се види на площада на селото, където нали, на единия край се намира църквата, на другия край се намира джамията. И двете сгради са така реставрирани, реновирани с средства на общината, така че нали, се полагат грижи и за двете традиции, да кажем. И това е много наистина хубаво и бих казала поучително начина по който хората от така, различните религии общуват помежду си.
и се подкрепят. И понеже е близо до границата, дълго време е било граничен район, било е по-изолирано и заради спецификата на населението. И затова са се запазили много древни традиции, фолклор. И разбира се, местните носии, за които вече стана дума, че така привличат вниманието и греят отдалеч. Разбира се, младите хора, нали, предпочитат да носят съвременни европейски дрехи, както е нормално. Но пък продължават, нали, така по-възрастните да пазят тези традиции. Има една фолклорна формация Брезничанки, която е създадена в селото сравнително отскоро, 2016 година. Ръководи ги един много интересен човек, Салих Буковян. Макар че тя е женска формация, но той е така начело. Той също беше гост нощи и изпълни една много интересна епическа песен. Всъщност това е неговата така специализация, да кажем. Ето в кавички. Да, това е наистина една много древна традиция. Този инструмент е от типа на тамбурата, само че с две струни. Така доста древна разновидност на тамбурата, която се нарича дрънка. На местния диалект. Дрънка, защото дрънчи. И съответно музикантът се нарича дрънкалец. Това е една така титла, да го кажем, защото не всеки може да стане дрънкалец. Салих обучава сега свои ученици. Тук виждаме един от тях, Шабан. Сега вече има и две ученички, което е нещо ново за традицията, но пък жените имат желание и така освояват. Да, те свираха на откриването. Това, да, жените. Традиционно ги, мъжко изкуство. Да, това са две момчета на 17 на 11 години, които така поемат също традицията. И това е наистина много, много ценно, защото това умение вече в съвременността все повече се губи. А пък традицията наистина много древна. Тези през средновековието още тези епически певци са обикаляли от място на място и са така пренасяли и новини, и истории, разказвали са за подвизите на различни владетели, за битки и такива, нали, запомнящи се събития. Някои от тях дори са били слепи и това е било начин да оцеляват, да припечелват за съществуването си. Имало и такива школи, които са обучавали млади музиканти, за да може традицията да се предава, защото тези песни, аз всъщност това исках да кажа, че те са много дълги, понякога 20-30 минути може да продължи просто изпяването на тая песен. Това е един особен речитатив. И затова се иска и добра памет и умения, защото от една страна ти имаш някаква основна схема, от друга страна всяко изпълнение е отделен такъв творчески акт. Човек, като използва готови формули и фрази, всъщност на момента сглобява наново цялата история. И това е също много интересен такъв феномен, който фолклористите изследват и всъщност е много близко до това, което представляват Илиадата и Одисеята. Само че те са писменно фиксирани на някакъв етап, пък нашия епос остава се в устна форма, разбира се, записане в различни сборници, но не е така оформен като цялостна, нали, история, както Илиадата и Одисеята. Какво се случва на една попрелка? Най-напред кажете за тези, които не знаят, какво означава попрелка. Да, ми попрелка идва от глагола преда, както разбрах вече някои от младите хора, не знаят какво значи преденето. Вики, ти знаеш ли? Да, даже мисля, че съм виждала. Това е едно, да, специфично женско умение, при което памука или вълната се превръщат в прежда и след това от тази прежда вече може да се плетат или да се тъкат, нали, различни платове и там дрехи, да се изработват. И, нали, в традицията това е ставало с хурка и вретено. Хурката е една такава дълга като пръчка, на която се завързва каделята.
т.е. нали, вълната или памука в така необработения си вид и след това с помощта на пръстите се изтегля една нишка и тя се навива на вретено. Да, нямаме тук, за съжаление, в музея имаме такива експонати, които човек може да види, да си представи. Та едно време жените са се събирали с, нали, да предат или някаква друга домашна работа да вършат заедно и същевременно да си говорят и да се веселят, да пеят, да прекарват време заедно. И тези също седянки или попрелки или тлаки на други места се наричат, са били място, където се събирали младите хора, моми, ергени, общували се помежду си. Това е така тъй нареченото предбрачно общуване, т.е. така ухажване или флиртуване на съвремен език, което е предшествало вече, нали, избора на брачен партньор. И сега в съвременността вече няма толкова, нали, моми и ергени, те прекарват времето си по друг начин. Списал на седянката, на попрелката, но така жените на средна възраст продължават, и мъжете на средна възраст продължават да така прекарват времето си по този начин, и това е една интересна форма, наистина много древна, при която хората се събират, общуват помежду си и наистина споделят така време и преживявания заедно. И това е един начин, по който общността много се сплотява, и това, което Вики е усетила, когато бяхме там, всъщност е така много характерно за традиционната култура. Това, че отделните хора не са толкова индивидуално отграничени и независими, а има едно общо тяло, което тялото на общността, колективното тяло, което може да видим и при хорото, да речем, което е един такъв колективен танц, и всъщност отделните хора образуват нещо по-голямо, което вече заживява своя живот, то се движи и следва един общ ритъм. И това е страшно зареждащо, когато човек, нали, може да се включи в тази колективна енергия, дава наистина страшно много сили. Разбира се, води и до някои ограничения. Нали? Ние като съвременни хора имаме много по-голяма свобода, много по-големи избори, но понякога пък това се плаща с цената на една самота и на едно отчуждение. Да. На тази конкретна поправка какво се случи? Не виждам да сте изпрели нещо. Но ами пък да, сигурно нещо друго сте направили. Попяхте, вероятно. Тя беше повече, да, така за пеене и свирене. И разбира се и за похапване, защото това също е много важна част. Трапезата, знаем, има и така ритуална функция да събира хората. Ето тук се вижда един местен специалитет, пиперкевото сирене, което е така малко подобно на сръбската паприка у павлаци, само че това си е, нали, нещо по-така типично характерно. Сиренето отлежава заедно с чушките в глинени съдове, в мазето, там определено време, и вече придобива един особен вкус и се консумира с местните картофи, комбаре, на брезнишки. Това точно си говорихме вчера с брезничанки, че техните картофи са по-особени, понеже растат на високо. Там колорадският бръмбър не вирее, много му било студено и не може да се качва толкова на високо, така че те не се пръскат с нищо и наистина имат един такъв прекрасен вкус, особено комбиниран. Вие сте страхотна рекламен агент на този район. Ами аз съм им фенка. Всичко похвалих. Вече съм им фенка и просто не мога да не ги хваля през цялото време. И хората наистина са прекрасни. Но това, което така за мен беше много вълнуващо като човек, който се занимава с фолклора, е именно това, че имах възможност да видя и да чуя и да усетя фолклора в естествената му среда. Така както, нали, се изпълнява, така както е съществувал преди 100-200 години. Без всякакви устройства, защото сега, нали, има много места, където се правят фестивали, възстановки, но това винаги е свързано с сцена, микрофони, усилватели, камери, променя се динамиката на самото събитие. А така, нали, чуваш капелно гласовете на жените, чуваш дрънката и песните на мъжете, и усещането наистина е различно, и преживяването е много различно. Освен това, наистина това са много древни, архаични стилове на пеене и на свирене, които
не могат да се видят другаде. Специално те нареченото старо пеене, което изпълняват най-възрастните две жени от групата. О, това беше е много, да, просто рядко. Те са единствените към момента, които могат да го правят. И наистина е така, може да се съпостави с Бистришките баби, например, или с... А Вихре, дали това е записано и запазено от вас? Да, учени? Документирано е. Въпросът е, че те не могат сега да предадат вече тая традиция, защото е много сложно това и казват, че просто по-младите жени не могат да го научат. А пък това е едно такова знание, което се попива явно още от детството. За съжаление, сегашните млади хора не се интересували, било им смешно, не искали да учат от бабите си. Сигурно има такъв момент за жалост. Да дойде къл в някакъв момент и да оценят какво богатство има. Малко ми напомня на доленското пеене. Да, да, то е близко, но близко е. То също беше сега включено напоследък в списъка на ЮНЕСКО за нематериално културно наследство. Много трудно това. Защото, да, защото двата гласа пеят всеки различна мелодия, на моменти се съединяват, събират, на моменти се събират и това е много красиво. Трудно за да се схване логиката и да се усвои. Но дано да се намерят наследници, наистина. Дайте да се надявам. Да потичаме малко. Да, можем да говорим до утре за Брезница. Аз виждам, че може да говорим много, но нека да разкажем и за другите теми, другите обекти, които влезнаха в този проект. Къде да отидем сега? Хайде да отидем на Еньов ден. Да. Защото малко разказахме за тази лична история. Оттам нататък какво се случи, като пристигнахте вече с това закъснение? Да, какво се случи? Там нататък всъщност всичко започва още предния ден, когато всеки си бере букет и не се търсят конкретни билки, каквото усетиш. Отиваш си на полето и която е твоята трева, билка, можеш дори от дърво да откъснеш, ако го почувстваш, клонче, и си правиш един такъв букет. След това се намира едно дърво, подобно на това, което виждаме, и там се закачат тези букети. Но преди това всъщност се минава през наречницата, с която наричаш какво искаш да ти се случи. Да. И това му казват, че е самодивско дърво. Обикновено казаха, че дивите круши са най-често свързани с тази идея за самодивското дърво. Оставят се така да цяла вечер. И след това си го взимаш и през годината, когато се чувстваш зле или си болен, може да си го вземеш да го подържиш, за да ти даде така сила. Иначе... Тоест вечерта този букет се зарежда с енергия, която след това ти можеш да... И от самото наричане, А къде се случва този ритуал? Къде не кой район е, да се казва? Някъде и Средна гора, мисля. Беше много близо до София. Аха. Аз може би да поясня само, че това не е всъщност свързано с конкретно село, този ритуал, е по-скоро с една общност около билкаря, как се казваше? Чешмеджиев. Да. Светлю Чешмеджиев. Той е съвременен билкар и по негова инициатива всъщност това е един вид възраждане на обреда, като се използват традиционни елементи, но се включват и така да кажем творчество. Така че това е, има връзка с традицията, но има връзка, да кажем, и с New Age движението, с тези движения, които може да наречем неопаганизъм, т.е. възраждане на такива езически традиции, т.е. един по-такъв съвременен, да кажем, вариант на Еньов ден. Да, извинявай. А между другото, не знам дали ще успея да ти го доведа, защото той не е много така по публичните изяви, но когато аз се запознах с този човек, мислех си, че срещата ще продължи около половин час, така набързо, защото нещо говорихме с Мария, моята колежка. И аз около 2 часа стоях с такива очи, направо да се казвам и падна чайнето. Отложих си всички ангажименти след това, защото аз не можех да повярвам, че в днешно време има човек, който е зарязал генетиката. Това е изключително еродиран човек,
който се е посветил изцяло на билкарството, обикаляйки и изучавайки и записвайки всякакви стари билкари от България. Между другото, на ваше ви бъде изключително ценен. Дано да ги напишете неща в някакви книги, да остави това познание, макар че една част от него се предава устно, както знаем, от човек на човек. Но той е една енциклопедия на билките в България. Работи с, не знам, над 100 билки. Познава включително езотеричното билкарство. Говори ни за виното на траките, как са го правили. Ами... Изключително, тъй като ние с Мария ходихме на един курс, той организира курсове по билкарство и Мария всъщност писа материала, който е за Енио ден и отидахме да видим какво се случва, да се запознаем малко повече. Беше наистина все едно сме попаднали в някаква... като в друг свят наистина. Валеше цял ден. По принцип трябваше да излезем и да берем билки и той да ни обяснява за всяка билка, но тъй, поради времето нямаше това как да се случи. И бяхме в една дървена къща, около 20-30 човека, в една малка всекидневна и всичко, което имаше, чай, всеки каквото си е донесъл за през деня. И този човек цял ден, от сутринта от 10 часа до 6 след обед, говореше постоянно за билки, за неща. Той имаше още толкова много какво да каже. Беше наистина невероятно. И да, както казах, говореше и за виното на траките, как са го правили и те са го използвали и с лечебни цели, доколкото си спомням, че ни обясни. Беше... Да. Всъщност... трябва непременно тогава да ни съдействаш. Да. Така, моето огромно желание е да стартирам една рубрика в списанието, да, в която да споделим част от тези знания. Разбира се, те, които са по-езотерични, няма как, но поне общото билкарство, което всеки може да си помогне. Да. Включително, понеже моето куче беше се разболяло много тежко сега лятото, и се свързах с човек, който е негов до някъде ученик, който е излекувал жена си с тату. Говорим за онкологичен проблем в последен стадий. Ама там трябва много внимателно. Абсолютно внимателно. Много внимателно. Те са трябва, капка по капка се увеличава. Мисълта ми е, че има и това, чудеса, което ми направи много така голямо впечатление, защото повечето хора се... обяснява, да кажем, как можеш да се излекуваш с билки или как с хранене. Така. Но той казва, да, билките са изключително важни, но вие ако не работите и със съзнанието си, няма как да се получи. Тоест, това, когато го чух, аз наистина вече започнах да му вярвам и да... Защото също си вкъщи имахме така... Майка ми успя да се справи с един здравословен проблем и видях, че наистина са нужни всички компоненти. Не можеш да работиш само на едно ниво и да се оправиш. Трябва да промениш изцяло всичко в живота си. И наистина не да го направиш само за някакъв период и после да се върнеш пак към старите неща. Трябва да започнеш да живееш по нов начин. И е много важно и да работиш и с мислите си. И да. Да, всъщност това е много ценно, че предавайки това знание, има един много широк поглед. Нали? Да, не точно. Само от това растение за това, това е това, да, това го пи и така направи. Изобщо не е това, да. Изобщо напротив, не... успял е, тук малко ще влезна в противоречие с вихъра, защото той успял да достигне до същината. Защото той влиза в магията, в добрия смисъл на магията, прави общуване. Ние знаем, че сме в едно голямо поле всички ние. Дори и квантовата физика в момента го обяснява, не говорим за някакви хахави неща. И всяко нещо си има някакво негово си съзнание и той влиза до съзнанието на билката, общува с нея и чак тогава казва, да, ти ще пиеш това или няма да пиеш. Има жена, която с багети, това също е стара древна българска практика, успява да замери дали тези билки са подходящи за тебе, как ще ти влияят тези билки, ако тази не е за тебе, ще направя друга за тебе. Преди да ти се даде сместа, която ти да пиеш, тя се нарича. И аз виждам резултатите, защото ги виждам в семейството си хора, които са пили билки и такива
невероятно. Притеснявам се, че няма да можем да разкажем за другите неща, които включва този проект. А ще ми съдействате за... Яйцата. Ще ми съдействате за този билкар да го поканя. А сега да вървим нататък. Яйцата, добре. Хайде, дайте за яйцата да поговорим. Те май са много познати като възможност за... Обаче колко са красиви. Правене на тези писани яйца, но нищо, нека да разкажем малко и за този проект. Бяхме в Велинград и всъщност се оказва, че яйцата са били използвани в много така, традиции и много обрети. И тук ги правят с восък. Това е една специфична техника, която е характерна за Велинград от така край време и продължава да се така поддържа и да се предава в съвременността от младите хора. И доколкото разбрах, с една майсторка на яйца сте разговаряли. Първо с колега от музея, Георги Куманов, който така ви е насочил. Всъщност ние първо бяхме при нея. И оттам отидахме и към музея и той ни разказа много подробно за това къде и как са се използвали яйцата по празници, в семейна обстановка, по различни обреди. Освен за Великден се оказва, че в сватбената обредност също и като и така любовен дар, и като дар за кумовете, за младата двойка. Да. А пък вече, когато бяхме там в работилничката, видяхме как изобщо ги правят и те участват по много конкурси с яйцата и... А вие опитахте ли да направите едно яйце? Поне. Тогава не, но аз съм правила такива с моята лесно баба. Лесно ли? Ами не. Защото аз съм го правила само 2-3 пъти през живота си, но пък децата, които заснехме тогава, те са участвали в конкурси, занимават се с това от известно време и доста бързо се справиха и децата им се получиха много красиви. Така че става и бързо, стига да имаш достатъчно практика, както всяко нещо. И талант, може би. Трябва да си талант. Не знам. Отвътре. Да, отвътре трябва да ти идва, но някои от яйцата са толкова финно нарисувани, че без талант ми се струва няма как да стане. Ако има човек желание, оттам на там, мисля, че може да се получи. Добре. Сигурно съм. Приятели, днес предаването Пътят на Тиви едно ви представя Вихра Баева от Института за етнология и фолклористика с Етнографски музей при БАН, Ганета Сагова, главен редактор на Списание 8 и Виктория Гълъбова от екипа на Списание 8. Говорим си за... Нали правилно казах този път? Всичко. Говорим си за проекта Башено огнище. Какво остана още да споменем? Да споменем другите... за Герман, обичая Герман. Да, той е много рядък и много неизвестен за мен. Аз за първи път чух за този. Нали това е от Видинския край, което е? Да, точно, да. Не бях виждала такова нещо да се прави. Да. Това глиненото човече. Разказвайте ви. Всъщност той беше колегата Бождар Първанов, който посети заедно с Добринка Шевелов. И това, което те разказаха е, че този път наистина обреда не се случва с конкретна цел, защото той се прави, когато искаш да умилостивиш стихиите и примерно има голяма суша и трябва да дойде дъжд или пък има много бури и трябва да ги укротиш. В случая е направено малко демонстрационно и с цел да се събере общността, да стане тържество, да дойдат от Румъния. Абе, винаги има стихии за укротяване. Винаги има. И всъщност на Елин ден са избрали да го правят, защото това е един празник, свързан пак с почита към небесния огън. Свети Илия се смята за покровител на грамотевиците и на грамотевичните бури. И в тая връзка хората са решили да го фиксират. Иначе по принцип се прави при нужда от тези обреди, които се наричат оказионални. Когато има нужда, тогава се прави. Нали? Няма определена дата.
Но те са решили с един вид вече с така по-представителна функция, за да може да, така, да покажат нещо интересно на, на гостите и нали, на по-младите хора. Но пак е завалял дъжд. Като Руда и Герман, да. Но видяхме по снимките, да, може би ще, ще се покажат в един момент една трапеза, на която седят хората с чадъри. Да, да, да. Ако хапват. Така че явно въпреки трябва всичко, да внимават, има, като правят такива неща. Има ефект, да. И това глинено човече, като се изработи, украси, като се... Това всъщност е куклата Герман, който е умрял за дъжд. Mm-hmm. И да, един вид, това е нещо като негово погребение. Да, това е един вид ритуално жертвоприношение, така предполагат и следователите. Да. И възможно е дори в много далечно минало да е имало човешко жертвоприношение, което в последствие се замества от тази кукла. Германчо, който се нали, изработва, окичва се с цветя и след това оплаква се, както се оплаква мъртвец и след това се погребва или пък в случая го пускат по Дунав, понеже селото е на Дунав и нали, символично го пускат по реката. Има така много изразен фалус, което е така характерно за тези кукли. Би трябвало това да символизира и да носи плодородие, един вид, да бъде такава продуцираща магия за, за плодородие. Но това, което мен ме впечатлява е, че всъщност една 92 годишна баба Цека, преди малко я видяхме, да, видяхме, много жива, много жизнена жена, е тази, която възстановява обичая. И ето виждаме тук на снимката, тя има 11 внуци и 5 правнука. И хубавото е, че се предава традицията и че ето виждаме го и с яйцата, същото нещо го виждаме и при попрелката, защото тази дама Фатме, мисля, че беше най-младичката, да. 50 годишната жена, ми разказа нещо много мило снощи. Тя каза, че когато е ходила на един от фестивалите, някаква жена ѝ е казала: сега ти имаш много важна мисия в живота си. А какво? Ами трябва да предадеш това знание на твоята внучка. И тя казва от момента, в който се роди, на, как се казва това, както ги носят на гърба си? Цедилка. Цедилка. Да, цедилка. Да. Виж какви хубави български думи, не ги знае. И казва, нон-стоп аз и пеех тези епически песни, които са дълги, дълги, дълги. И когато леко е поотраснало детенцето и нещо, тя млъкне за малко, има някаква работа да свърши. И тя е чука и казва: бабо, какво стана с момичето? Защото за нея като приказка иска да разбере какво се случва. И казва, сега скоро нещо са били в къщи и дядото запял тая епическа песен. И момиченцето казал: дядо, това се пее, когато заспиваш. Да. И тя казва, аз съм се свършила работата. Посяла съм семето и вярвам, че ще поникне. Ще поникне. Да, дай Боже, дай Боже всички тези прекрасни обреди. Какво друго остана? Хлябовете. Хлябовете, тук вихрето и тя ще помага. Да. Ами... Къде се случи този това ритуал? Това е всъщност материал на нашата колежка Иглика Мишкова в едно кюстендилско село, Ръждавица, мисля, да, че се така, казва. В Конюската планина. От Раждам, предполагам, че идва името. Да, не от Ръждай, а с А. Да, Ражда. Защото Ръждавица. Предполагам, че е плодородна земята и затова така са го кръстили, но не съм проверяла, нали, това са само мои така хипотези. Сигурно си имат хората местно предание, което обяснява названието на селото. Това пак е една така, да кажем, усъвременена традиция с въздигането на хляба. По принцип това е монашеска практика, както научихме от нашата колежка. В Рилския манастир се е практикува. Знам и за други на Света гора манастири, където се прави този обичай въздигане на хляба, или Панагия още се нарича. Панагия е едно от гръцките названия на Богородица. Свързано е също и с тази традиция в всяко домакинство да се за големите празници да се правят ритуални хлябове, които се подпечатват с този печат, наречен просфора, така че вече хляба един вид се освещава и става ритуален хляб, а не просто такъв хляб насъщен, който да служи само за храна. Но сега в селото са решили този обичай да го изнесат от дома и да го направят така
публичен, така че да е открит и за гости на селото и за всички желаещи. И всъщност това е един начин младите хора да се така запалят и да се научат да видят как се прави хляба всъщност и да се научат да пипнат тестото, да опитат да месят и отново да се предаде традицията нататък от по-възрастните на по-младите. И това, което мен ми направи впечатление, че отново имаме и смесване с старата традиция за правене на за това свещено действие при правенето на хляб, защото в статията пише, че хляба е мълчан, т.е. ти отиваш, взимаш вода, без да казваш дума, след което не е неначенът, не водата, трябва водата, с която се замесва. Не трябва да е пипната, въобще не трябва никой да я докосва. Кое беше третото? И третото е, че е цветна, защото има, има цветенце билки, вътре е поставено. Да. Когато се носи водата, нали, това също се прави ритуално. Водата, с която се замесва хляба и това, нали, го прави пак възрастни жени, придружени от момичета, които така участват, които виждат. Които са изкъпани, с бели чисти ризи, да, с много хубави мисли. Всъщност, всеки път, когато ти натискаш хляба, влагаш цялата си любов, да, и наричаш, да, хубави неща да се случат. Този хляб няма как да не е вкусен. Няма как, да. И беше много интересно, че в Ръждавица е направена такава пещ, разказаха, която пещ може да се ползва всъщност от цялото село, когато имаш да печеш, дали ще е агне, дали ще е някакъв такъв обреден хляб. Един местен човек, който по своя инициатива я прави и така е достъпна за всички и той се надява по този начин да така помогне на хората да се върнат към традициите си. Да. Връщаме ли се към традициите? Хващам се за думите. Младите хора имат ли отношение към традициите? Харесва ли им да ходят по такива фестивали, събори, места, където се показват нашите традиции? Според мен все повече, тъй като в този като че ли свят, в който така живеем, малко човек се загубва и много е разклатен, нямаме основа, за която да се хванем. И в един момент човек търси нещо, което да го заземи, което да му даде някаква стабилност. И понякога, ако не го намираш в семейството си, можеш да го намериш в някакъв такъв вид традиция. И когато се свържеш с нещо такова, то ти дава много сила. Едно друго разбиране за мястото, където живееш, за теб самия, откъде идваш. И да, мисля, че все повече хората имат интерес към тези неща и се завръщат към тях. Да. Градският човек е много, как да кажа, ощетен от към подобни емоции. Защото в малкия град може да се случва едно събитие, но то като се случи, после с него живееш много дълго време. Тук, понеже сме се заляли с множество събития, малко сякаш ни се размиват нещата. Правилно? Вие какво мислите? По време на пандемията се отключи един процес хората да отиват на село. Ето Вихрето и тя може да каже. Аз съм пример, да. Защото наистина има много неща, които ни краде градския живот. Да. И ще става все по-труден и все по-мръсен. Затова смело на село, както написахме в един от нашите бореве. Понеже ни остава много време, пък останаха много незададени въпроси, нови проекти? Винаги има. Заповядайте на 21-ви в събота в операта. Все още има някакви билети, малко, но има. Списание 8 на живо. Да, среща с любими автори, лектори. Добре. А в новия брой? Голямото заглавие кое ще е? Няма да кажа. Добре. Много добре. Ами аз да изпълням случая да кажа, че при нас в музея винаги се случват интересни неща. Да. Правим и ателиета за деца, правим и събития за възрастни, така че следете нашата програма, защото да, винаги се, така се случва нещо интересно. И това е, как да кажа, все пак едно знание, което идва от извора, защото то се опира на нашите дългогодишни проучвания, на това, което нашите предшественици са правили преди нас. Тоест, нали, това не са неща, които са така плод на въображението, а са плод на едно дълбоко и така прецизно познание на традицията.
А аз за финал на нашето предаване ще кажа притча за силните неща. Един ден едно момче попитало стария мъдрец: кое е най-силното нещо? След няколко минути мъдрецът казал: най-силните неща в света са 9. Желязото е силно, но огънят го топи. Огънят е силен, но водата го гаси. Водата е силна, но в облаците се изпарява. Облаците са силни, но вятърът ги разпръсква. Вятърът е силен, но планината го спира. Планината е силна, но човекът я побеждава. Човекът е силен, но за жалост смъртта го побеждава. Момчето го прекъснало: смъртта ли е най-силната? Не, продължил мъдрецът. Любовта оцелява и след смъртта. Скъпи приятели, днес в предаването Пътят ви срещнах с Вихра Баева от Института за етнология и фолклористика с Етнографски музей при БАН, Ганета Сагова, главен редактор на списание 8 и операторът Виктория Гълъбова. Разказахме ви за проекта Башено огнище. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря и на зрителите, че отделиха един час от времето си, за да бъдат с нас. Очаквам ви, уважаеми зрители, и следващата седмица среща на Пътят, петък, 22:30. Останете с програмата на TV1. Заслужава си!